И те често ходеха на брега на Дунава и гледаха зелените хълми на България. Тя е там. Вика ги, говори им, усмихва им се. Показва им огнищата им, въжделенията им, мечтите им. Дунавът величествено и тихо се синее между тях и нея. Една крачка само. В нея се. Един вик само. Ще ги чуе. Как е близко и как е далеко. О, Българио, никога не си тъй мила, както когато сме вън от теб. Никога не си така необходима, както когато те изгубим. Раздялата е най-верната проверка за една любов. Достатъчно стане. А сега? А сега го обичам. И какво има там? Извор. Такава вода не сте пили в живота си. Казва, че който пи от нея завинаги остава в нашия град. Искате ли да отидем? Страх ме е да не остана завинаги. Сега остава да ви видя класната. Цигари, бутилка, мадама. Нали сте още ученик? В неделя свършваме, тук ще ни бъде бал. На здраве. Браво! Ваш ли мотопеда? Защо? Дай ключа. Другарю, моля ви се. Другарю, върнете му ключа. Моля ви се, трябва да се прибирам на време. Ох. Аз съм Нели Йорданова. Тази вечер имам концерт. Знам ви. Да. Но не може другарко Йорданова. Моля ви се, другарю. Да е мислил преди да е употребил алкохол. Не, много ви моля. Член 19 от Закона за моторните превозни средства.
Някой иде. Но с близко която свети без следа. Ако кажа на баща ти, какво прави тая? Ще изгонят от града. Кажи му. Мамо, кога ще излязат най-после? Ей, сега почакай малко. Изтеглихме 300 лева от каста. Ние дадахме двойно, колкото за една сватба. Коле, бат ми то! Бързо по машините! Внимавайте, не сме на рали! Живи хора возим! Трябва да се разделяме, момчета. В пряк и преносен смисъл. Само не ни пожелавайте щастливо плаване в морето на живота. Защо всички сравняват живота с бурно море? А ние сякаш сме кораби с различен тонаж и водоизместимост. След време всяко сравнение устарява. Да се сравнява живота с море е глупаво и малко естрадно. Днес по програма имаме български, математика и химия. Да. Една боза от 6.
Ана, добро утро! Младост е нашата